Случвало ли ти се да изживееш няколко живота в един ден или в няколко минути? Да почувстваш какво означава това. И това е да си жив. Цял живот повечето хора, нашите предци или нашите съвременници, търсят нещо навън, тичат след нещо. Наистина в преследване на щастието. А то е вътре. И може да извикаме всяко чувство, всяко преживяване и дори да го материализираме в света си. Това не значи, че се отказваме от материалния свят под формата, ако щете, на къщи, на пари, на коли, на всичко, което е нужно, необходимо, което е в потребност, т.е. което е в употреба за поддържане на ресурсното състояние, човек да е себе си. Не нещото заради нещото, да каже егото, аз го имам, аз имам тази жена, аз имам този мъж, аз имам тази кола, аз имам този часовник, аз имам тези обувки, аз имам тази чанта и аз имам всички тези материални неща, просто за да, така да се каже, да се изфукаш пред другите. Не. Да го материализираш, за да може още повече сърцето ни да е щастливо. А когато сърцето е щастливо, то издига автоматично цялата ни същност на по-високи вибрации и още повече започваме да привличаме красиви, прекрасни неща в живота си. И сърцето е портал, то е машина, която ни въвежда в ресурсно състояние, когато и даваме това щастие, енергия. Тя ни завихря десетки пъти още по-силни листици, по-силни вибрации, енергия. Сърцето е много, много мощна машина. И съчетание за всички неща, някак си като разбереш, защото ти един ден ще разбереш дали ще е сега, дали ще е утре, дали ще е след миг, дали ще е след 100 години или 10, няма значение. Ти ще разбереш моите думи, ще ги осъзнаеш, проумееш, ще си тук и сега ще присъстваш. Какво е да изживееш няколко неща за един ден? Няколко, буквално дори живота може да изживееш. Или един аспект от живота можеш да го изживееш за един ден, да го преживееш, да усетиш какво е чувството, а не да се... Боже, друг път ще говоря по тази тема.